Здравейте, пичове! В този клип ще поговоря за две различни неща, всъщност. Дали ги одобрявате по-скоро? Да, това са общо взето два въпроса към вас. Или един въпрос, един не е чак толкова сериозен. В смисъл, и двата според мен са сериозни. Да, не знам вие как ще ги прецените, но общо взето едното нещо, което искам да ви питам е дали този вид клипове, които правя в момента, всъщност ви харесват. Защото всъщност не правя геймплей и летсплейове, по-скоро коментирам някакви неща отгоре върху геймплей, който съм записал, коментирам някакви неща, които мен ме интересуват, коментирам някакви неща, които вас евентуално ви интересуват, и въпросът е дали тези неща ви интересуват. Въпросът е дали по този начин качвам по-качествен контент или искате да качвам олдскул нещата, в които говоря някакви глупости, цъкам някакви игри, просто е така, което разбира се няма да спра да го правя, де. Просто повече съм ориентирал канала в тази посока, това което е. И да, това искам да ви питам, да ми кажете дали сте окей с тези клипове, дали нещо не е наред. Просто опитам да кача малко по-качествен контент, малко по-готини неща, които да са така по-разтоварващи, и просто седнете и си гледате някакво клипче и да слушате и да ви е готино, брат. Това ми е обзето идеята, и все пак напишете дали това ви кефи или искате да разнообразя още повече. Ако имате някаква идея, напишете. Естествено, свободен съм за нови идеи, но по-сериозната тема, която искам да отворя тук е, защото това наистина е сериозен въпрос. И наистина доста касае така бъдещето на канала ми. Знаете, че направих преди известно време един клип, който е свързан с това, че не получавам никакви спонсорства, някакви такива работи. И също тогава започнах хора да ми пишат на имейла, защото имейла ми винаги ми е бил в канала, имейла за... Ако някой иска да му спонсорирам някакъв продукт или нещо такова, винаги съм го оставил там някой, ако евентуално ми пише. И от тогава... Олах, влезна в водата. И от тогава съм получил така... Не много, ми съм получил няколко оферти, които са доста изкушаващи, бих казал. Но все пак... Ето, чака да ме вози. Но все пак не искам да правя канала си абсолютен буклук. В смисъл, искам нещата, които качвам да ви харесат на вас най-вече. В смисъл, да, и на мен искам да ми харесат нещата. Но... просто не искаме така, без да правя клип, изведнъж да гледате в клиповете ми някакви интрота, някакви... кодове за намаления в някакви сайтове, някакви такива глупости, и това не искам да става. Искам първото, което да се допитам до вас, какво е мнението за това. Аз съвсем без проблем би го приел, ако повече от вас са окей, брат, не искам да ти гледам клиповете с някакви тъпи реклами, някакви ревюта, някакви продукти, някакви такива работи. Окей, нямам никакви ядове, брат. Окей съм с това, няма се сърда. Не съм го правил никога да се изхранвам с това, така че няма никакви ядове. Просто наистина искам вашето мнение, наистина да напишете това, което вие мислите. И не знам, що не ми изрежда, защото съм убил. Наистина искам това, което вие мислите да кажете. Не просто да ме подкрепите така или да ме нахраните така. Просто наистина това, което мислите. Ако следите клипове и канала, ако следите клиповете и канала доста, наистина доста важно е вашето мнение, поне за мен. И да, наистина ще съм... Сложа страл по-долу да напишете, дали искате, в смисъл, дали нямате нищо против да гледате някакви спонсорирани работи долу в канала, или пък имате нещо против, или пък само определени неща. Естествено, аз получил съм така някои оферти, мога ви кажа, че едната оферта няма нищо общо с това, което правя, буквално, няма нищо общо, все едно да речем, отиваш в автомивка, искаш хляб, брато. Точно затова аз не съм приел такива оферти до сега, които нямат нищо общо с мен, които не ме касаят. Ако са някакви неща свързани с гейминга, имам преди, ако са някакви неща свързани с ревюта, някакви работи, някакви кодове, някакви такива работи, ако сте окей с това, някакви геймерски работи, свързани с такива неща, напишете просто долу в коментарите или гласувайте в страл пола, който ще остава, за да знам все пак. Но забравял съм много от колегите ми, много от геймерите, геймерите винаги гледат да полижат газа на някой, за да вземат спонсорство, което е... Не знам, аз не го одобрявам това. Смисъл, качеството на самия контент, на самите клипове, като цял канала според мен става много кенсър. И не искам това да става с моя канал, искам канала да бъде точно това, което аз искам да бъде, разбирате? Смисъл, и което вие искате да бъде. Искам да се... Един ден, просто като си прегледам клиповете, брат, да се гордея с това. Смисъл, си кажа, брат, това съм го правил много време, а не... виж какви глупости съм правил за някакви жълти стотинки. Не искам това да се случва, и може би заради този мой принцип още не съм приел нито една от офертите, които са ми изпратили разни така евентуални бъдещи спонсори. И затова реших да направя този клип, малко по-различен е, в момента наистина цъкам в момента,
Ето го този ToxicBG. Не е коментар отгоре върху, върху записан геймплей, просто наистина на момента го казвам това, което го мисля. И да, това общото клипчето, наистина напишете си удобно мнението. И ако сте навити за, за такива неща, няма нищо лошо да ме препоръчате на някой друг спонсор или нещо такова, да получим ви наистина неща, които и вас да ви кефат и мен да ме кефат. В смисъл, номер е при спонсорство според мен и двете страни, и трите страни да са доволни. Пичовете, които искат да те спонсорират, и ти самия, и фенбазата ти някакво. Ако някой е недоволен от това, не мисля, че е правилен начин на спонсориране и правенето на някакви такива промотирани и такива глупости. Няма да, няма да е толкова готино. И затова като цяло, да, това, това исках да ви питам, не е друго, в смисъл, тия двете неща исках да ви питам и си напишете мнението отдолу. И да, ще се радвам наистина колкото може повече коментар да събера, защото повече мнение означава, че повече хора, които гледат клиповете, си изказват мнението. И не някой да каже след време, след като да речем, примерно съм, съм решил, нали, да, да правя такива клипове или като цяло да, да поема по-такъв път. Не, не след време някой ми каже, брат, виж какъв продажник си става, не, не искам това да става, просто искам. Буфално, ако не искате, няма ядове. Окей, съм с това, пичове. Ако искате, окей. Готино. Знаете, че до другата година, някъде март месец от, от YouTube няма вземе една стотинка заради машинема. Така че няма да е лошо да събера пари за видеокарта. В момента единствения, единствения ми доход от интернет, това е CSGO полигон, от където си кешаутва на айтемите. А между другото, много хора ме питаха за кешаутва на айтеми и ще ви обясня как става. Единият вариант е чрез OP Skins, там си взимате с някакъв скъп айтем и го продавате на по-евтина цена, свързвате си го с PayPal-а и оттам кешаутват айтемите и взимате истински пари. А другия вариант е да намерите някой печага, който наистина кешаутва айтеми и става за нула време. Аз съм си намерил такъв печага. Все пак вие трябва да си намерите ваш си човек, не мога сега да го дам на тоя печага стима и всички да го адвате и да му спамите, няма как да стане този номер, просто искам. Просто си намирате си някой доверен човек, ако има такъв, естествено много трябва внимателно за скамване и така се кешаутват айтеми. По този начин си кешаутнах парите и в момента събирам за видеокарта, остат ми 150 лева за да събера видеокарта, защото днес ходих на кино и смисъл оставаха ми. Да, въобщето правя глупости с парите, но оставаха ми около 90 кинта да събера и само остат около 150, което е малко кофти. Но няма значение, ще ги събера, ще взема нова видеокарта, ще покачам по-готини клипове от към качество, защото в момента виждате качеството. Проблема, между другото, има и битрейт проблем, който забелязали сте на ония клипа, дето е с апдейта, за което говорих за GTA 5. А като влезна в онези тубичките, се разваля качеството. Е, това не знам как го правя, честно. Sony Vegas рендвам на 25 мегабайта в секунда или нещо подобно, което е доста голям битрейт, между другото. В смисъл, на OBS, примерно, битрейт ти е 10 000 най-големия, който може да използваш снимане на клипа. Аз ползвам 26 000 един фицерс, което е прекалено много според мен. Има някакъв проблем, не знам какъв е, рендвам ги в 1080p накрая, нали, гледам ги на компютъра, окей са. И после като ги кача в YouTube, какво се случва, брат, като ги кача в YouTube, нямам никаква идея, но пребава се качеството. Е това, ако някой знае как го праша, е готино, искам по, с по-хубо качество да качвам клипа, ако някой помогне. Гледал съм някакви туториали в YouTube за рендване, обаче явно аз не ги схващам нещата, явно съм глупав. Така че някой от вас, ако ги разцъква нещата, с удоволствие бих го изслушал и бих прочел коментара му за това. Това общо взето клипа наистина ще опитам да си взема нова видеокарта и да качвам по-качествени клипове и евентуално по-често, за да мога ги рендвам по-бързо, защото аз рендвам главно с видеокарта, тя по-бързо рендва. Те вече видеокарта рендва по-бързо от процесора. Едно време въобще не беше така. Но няма значение, да, рендвам с видеокартата. Което не знам, може би е грешка. Не знам, не мисля, че е грешка. Между тесто съм с видеокартата рендва по-бързо, отколкото с процесора. Така че, да, ако взема по-силна видеокарта, би трябвало да рендва видеоклиповете по-бързо. Така че това ще бъде един плюс, като взема нова видеокарта. Това е взето, което исках да кажа, то стана като channel update, но главно бяха тези два въпроса, които исках да ви питам. Това е всичко от мен, надявам се да оставите долу коментар с мнението си. И не се, наистина не се притеснявайте, просто кажете мнението, трябва да ме нахранете, братон, няма ядове. Това е всичко от мен, чао пичове и до следващия клип.